Добър ден, уважаеми зрители! Честит празник, 24 май, един ден, в който отбелязваме деня на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета, култура и славянска книжовност. Ден, в който отново имаме възможността да помним, пазим и уважаваме историята и същността си. Ден, в който се пренасяме в Драгалевци. Ден, в който ще сложим край и на битките във втора лига. Правим го с сблъсък, който е от изключително значение за това, кои ще бъдат двата отбора, които да спечелят директна промоция в елита на България. Един от тях вече е ясен, вторият обаче все още не знаем всъщност кой измежду Септември и Марек ще завърши на втората позиция. Така че днешният двубой в Драгалевци е от изключително значение за това дали играчите на Николай Митов ще завършат на втората позиция. Нещо, което изглеждаше почти сигурно. Визирам завършването им на една от двете първи позиции. Почти сигурно през почти целия сезон, но ето, че в края, в последния двубой, те се нуждаят поне от точка срещу вече загубилия своя професионален статут тим на Черноморец Балчик, за да завършат на втората позиция, да изпратят Марек, който по същото време играе своя важен двубой в Дупница на третата позиция. Една от първите възможности за домакините. Ние пък преди този ъглов удар бързо ще погледнем към стартовите състави на двата отбора. Схемата е 4-2-3-1 за домакините. Димитър Шейтанов на вратата. Пред него четиримата в защита от дясно наляво. Мартин Стоянов с номер 7, капитана Асен Георгиев с номер 5 заедно с Иван Арсов с номер 4. Отляво пък ще действа Митко Митков, човекът, който се опита да центрира преди малко. Първа възможност за Септември, изстрел с глава именно на капитана Георгиев, който обаче минава покрай вратата. Пред защитата ще открием двамата опорни полузащитници Виктор Очи и Кобрат Юнашча. Отдясно на нападението Жан-Пьер да Силва. Отляво пък ще открием голмайстора Борислав Маринов. Айкут Рамадан и Мартин Тошев ще са двамата, които ще се опитат да донесат попаденията в днешния двубой. Мартин Тошев в своята обичайна позиция на централен нападател. Айкут Рамадан с по-свободна роля зад гърба му в началото на този двубой. Обаче виждаме, че играчът с номер 10 стои близо до своя съотборник, така че можем да видим и двамата рамо до рамо. За Черноморец Балчик схемата също е 4-2-3-1. Да видим обаче още една възможност, която се открива пред домакините. Добра намеса на вратаря Галин Григоров. Пред него четиримата в защита ще бъдат капитана с номер 18 Наско Янков, двамата централни защитници Ивайло Минчев и Уилям Функео. Човекът, който отбеляза едно от двете попадения в миналия кръг за своя отбор при победата над Дунав Русе с 2-0. Ляво на защитата пък с номер 2 ще бъде Йордан Радев. Двамата опорни полузащитници Каскардосо и Владислав Георгиев. От дясно откриваме Аджил Невес, отляво Алекс Наков. Пък Стефан Митев ще бъде човек с по-свободна роля зад гърба на централния нападател Радиан Илиев. Мнозина определиха победата в миналия кръг на Черноморец Балчик като пирова такава, тъй като въпреки добрата игра, въпреки доброто представяне, въпреки двете отбелязани попадения и спечелените 3 точки, то гостите в днешния двубой, имайки предвид развитието на останалите срещи, официално загубиха своя професионален статут и през следващия сезон ще се завърнат в трета лига. Именно оттам те през миналата кампания, печелейки своята група, успяха да се класират за втора лига, но за тяхно съжаление престой им бе прекалено кратък. Иначе 77 точки от 28 двубой и 25 победи в Североизточната трета лига за Черноморец Балчик през миналата кампания, но едно представяне, което не бе пренесено и във второто ниво на българския футбол и така се стигна до това изпадане. Макар тандема Ели Маркес Венцислав Желев да свърши страхотна работа в последно време, Черноморец Балчик така и не успя да запази професионалния си статут. Какво имам предвид, уважаеми зрители? В последните 8 двубоя
Тимът от Балчик има 6 победи и 2 загуби, като през 2024 година изигра 13 срещи, записвайки 6 победи, 1 равенство и 6 поражения, но виждате, че именно тези поредни победи дойдоха в последните кръгове, дойдоха сякаш малко късно, за да може тима на Черноморец Балчик да остане във втора лига. Именно за това всъщност говори Венцислав Желев след двобоя с Дунав. Да определи успеха като добър срещу добър отбор. Да видим обаче и това нападение по левия фланг на Септември, който се очертава като по-активни от началото на двобоя. Справя се обаче защитата в синьо. Турчи пък спечели високата топка, но връщайки се на изказването на Венцислав Желев, той изрази разочарованието си от отпадането, като определи ситуацията в Балчик като точно такава, като едно явление, че няколко кръга не са достигнали на тима, за да остане във втора лига и да се пребори за своето оцеляване. Един от помощниците в състава на Черноморец Балчик добави, че отборът е заиграл добре в последните няколко кръга и това е резултат от цялостната работа и на футболистите, и на щаба. Но когато селекцията се прави в ход, то е много трудно да се справиш в една подобна сложна ситуация, в която така или иначе отбора на Черноморец Балчик се намира. В днешната среща обаче с малко повече спокойствие и повече освободеност, вероятно. Можем да видим и интересни неща от състава на гостите. Състава, в който откриваме една промяна в стартовете 11-торка, но и една сериозна липса. Радян Илиев стартира от първата минута, заменяйки Касияно Бозон, звездата на Черноморец Балчик, който днес не попада в групата. Всъщност едва 5 състезатели. Голяма част от тях изключително млада футболна възраст, днес на резервната скамейка за гостите, но Бозон, който получи разтежение в двобоя с Дунав Русе, дори бе заменен принудително. Очевидно не е успял да се възстанови за днешната среща и няма да вземе участие в последния сблъсък на своя отбор. Той е голмайстор на Черноморец Балчик със своите 7 попадения, но днес няма да може да допринесе за тима си, който сега атакува и получава добра възможност. Подаването бе блокирано. След това изстрел, който обаче минава над вратата. Ето е първата опасност, която се открива и за гостите. Нямаше нужда обаче в случая Шейтанов да се намесва. Що се отнася до състава на Септември, там откриваме една промяна и Кут Рамадан се появява на мястото на Страхиня Киркес и днес откриваме и по-различна схема на игра от страна на Николай Митов, след като в последния сблъсък на тима, гостуването на Монтана, спечелено с 2-0. Отбора на Септември излезе в схема с 3 в защита. Днес обратно към четворката в дефанзивен план. Да видим нападението, което минава през Жан-Пьер да Силва. Неговото изпълнение обаче не бе добро и ще видим удар от вратата. Удобен момент да погледнем и към хората, които ръководят тази среща. Димо Димов е главен арбитър, Светослав Енчев и Станимир Трифонов са неговите асистенти, а пък Стефан Гурков е четвърти съдия. Иначе, връщайки се на тима на Септември, победата в последния кръг бе от изключително значение. Затова тимът да запази шансове за втората позиция и за директното класиране, защото в последно време нещата не изглеждаха никак оптимистично за тима на Септември, който в немалък период от сезона бе лидер в класирането, имаше комфортен аванс пред останалите отбори, водеше и битка с Спартак Варна, която в крайна сметка бе спечелена от Соколите и те ще се поздравят с шампионската титла във втора лига. Нещо, което вече направиха, но официално ще стане факт след днешния ден.
Иначе победата в миналия кръг дойде след попадение на Борислав Маринов, което бе негово от 9 от началото на сезона, и на Николай Дросев в края на срещата. Един двубой, в който Септември поведе в резултата, но тима на Монтана създаде немалко ситуации, за да потърси изравняването, за да потърси дори нещо повече от срещата. В крайна сметка обаче това не се случи. И тимът на Николай Митов се тръгна с 3 точки от мястото, където наставникът много дълго време ръководеше именно отбора на Монтана. Самият Митов сподели, че Септември се е справил с това да надхитри своя съперник и да направи много важна крачка към елита. Като той поздрави своите състезатели за тактическата дисциплина и вложения труд. Именно от това ще се нуждаят те и в днешния ден. Още един ъглов удар на тяхната сметка. Икут Рамадан комбинира с Маринов. Той добре търси свой съотборник. Има обаче вдигнат флаг за засада при подаването от страна на Икут Рамадан към Борислав Маринов. Иначе нещо хубаво заучено от домакините. Не изпълнено по точния начин обаче. Завършва с топка за гостите и малко спокойствие. Да, Черноморец Балчик не играе за нищо в днешния двубой, но може да потърси един позитивен резултат, с който да завърши сезона на висота. Нещо, което така или иначе вече прави с добрата си серия, но и с повече увереност за следващата кампания, ако успееш да спечелиш точки. Нещо, което се опитват да направят и към момента гостите, след като Алекс Наков стреля с глава, но над вратата на Шейтанов. Но дори да си изпаднал вече, ако успееш да спечелиш точки в гостуване на един от отборите, които ще спечелят директна промоция евентуално или ще играят бараж за участие в първа лига, напълно логично да получиш и малко увереност в един иначе тежък сезон. Така че днешната среща може да донесе все пак дивиденти за Черноморец Балчик. Единственото, което може да се случи, е тимът да изпревари Черноморец Бургас и да завърши евентуално на 15-та позиция. Всичко обаче зависи и от развоите в останалите срещи. От гледна точка на Септември, нещо, което е добре да отбележим в началото на срещата, нещо, което ще обновяваме, казано по по-различен начин в хода на целия двубой. Играчите на Николай Митов се нуждаят от точка в днешната среща, защото към момента водят с 2 спрямо третия Марек, но имайки предвид двете срещи през сезона между двата тима, нулевото равенство тук в Драгалевци и още едно равенство, само че 1-1 в Дупница, означава, че играчите на Николай Митов разполагат, имат по-скоро на сметката си този гол на чужд терен, който ще се окаже ключов, защото, знаете, уважаеми зрители, при равен брой точки се гледа към директните двубой между двата отбора. Когато те са завършили наравно, се поглежда и към отбелязаните попадения. Те също са по едно на сметката на двата тима, но това, че Септември успя да се разпише на Бончук, в крайна сметка може да изиграе своята роля и едно позабравено правило от близкото минало с попаденията на чужд терен може още веднъж да реши дадено съперничество в футбола. Вярвам, мнозина от вас, уважаеми зрители и привърженици на това правило, което вече не е част нито от българския футбол пряко, нито от европейския такъв. Така че при евентуална победа на Марек и при равен резултат тук между Септември и Черноморец Балчик, играчите на Николай Митов ще завършат на втората позиция. Всичко различно от успех за дупничани пък ще означава и край на надеждите им за директна промоция в първа лига. Днес ще стане ясен тимът, който ще завърши на втората позиция и на третото място. Но пък отборът, който ще играе евентуалния плейоф, все още няма да бъде наясно срещу кой съперник ще се изправи, защото битката в трета група в елита на България е повече от ожесточена.
Ботев Враца, Хебър и Пирин в битка за две места. Тук страхотна възможност за състава на Септември. Мартин Тошев с изстрел в гредата. След това изпълнение от страна на Екут Рамадан, което обаче попада право в ръцете на Галин Григоров. Ето е най-чистата ситуация до момента. Мартин Тошев, нападател, който разполага с достатъчно много опит и качества, за да може от подобни ситуации да помага на своя отбор. Хубав изстрел от играча с номер 9, но в крайна сметка той завърши в напречната греда. Добавката на Екут Рамадан пък не бе достатъчно затрудняваща вратаря на гостите. Хубаво центриран, иначе дошло от левия фланг. Още веднъж се затвърждава тезата, че именно той е по-активният до момента. Не трябва да забравяме обаче с какво оръжие разполагат има на Септември от дясно на своето нападение в лицето на Жан-Пьер да Силва. Страничното хвърляне ще бъде в полза на гостите, които започват уверено двубоя. Да, можеха вече да са се оказали, изоставащи в резултата, но ситуацията е такава, че той все още е равен. Видяхме и, че играчите на Ели Маркес също имаха своите ситуации. Да, не е толкова чисти, но все пак изстрели по посока на вратата на Шейтанов. Иначе, връщайки се на темата с това, кой ще бъде съперника на отбора, завършил на трето място в втора лига. Знаете, че по регламент това е 14-тия в елита на България. Към момента на тази позиция се намира Хебър, който е с 31 точки. Ботев Враца обаче е на 15-то място с една по-малко, а пък Пирин Благоевград е с 32 и е над опасната зона. В последния кръг Хебър ще се изправи срещу тима на Етър, който вече е изпадна от елита на България. През следващия сезон ще бъде част от тази втора лига, която днес пък ще завърши. И ще се завърне много бързо там, след като през миналия сезон успя да спечели медали и да се завърне в елита, но Хебър ще бъде домакин на Етър. Ботев Враца ще се изправи срещу тима на Берое в Враца, докато Пирин Благоевград ще гостува на Локомотив София. Много трудно е да правим някакви предварителни предположения кой ще завърши на тази позиция, но който и да бъде той, едно е сигурно, че двубоят, решаващият двубой ще бъде от изключително значение и с много сериозен характер. Ще накара мнозина да погледнат с интерес към него. За да се стигне до този сблъсък обаче, предстоят още не малко дни. Решаващ ден в втора лига днес. В утрешния пък ще стане ясно кой ще бъде съперник на третия във второто ни ниво. След като и двете срещи от трета група в битката за оцеляване ще стартират в 20 часа и 30 минути, както между другото и всички срещи днес от последния кръг, който е под номер 34, също стартират в 1 час в 18. А Септември сега отново атакува. Мартин Тошев с подаване към Маринов. Той центрира към наказателното поле. Справят се защитниците в синьо и могат да организират контрадействия. Добро включване по левия фланг и топката е подадена към Алекс Наков. Двама играчи срещу него. Наков влиза към центъра на терена. По-скоро към всъщността. Митко Митков обаче се справя добре с своите действия. Екут Рамадан добре продължава към Борислав Маринов. Той изчака включването на своя съотборник. Топката е в наказателното поле. Ключов шпагат. И все пак ще видим ъглов удар. Добри действия от страна на Екут Рамадан в ситуацията, но и ключова намеса от Ивайло Минчев. Ситуация, още една ситуация пък, в която Борислав Маринов ни показва, че не само може да бележи голове, не само разполага с страхотен изстрел, но може и да се превръща в автор на подобни подавания и в асистент на своите съотборници. Центриране от ъгловия удар. На близката града е насочена топката.
Виктор Очи ще играе с нея. Претенции от състезателите на гостите, че имало извършено нарушение. Няма отсъдено такова. Странично хвърляне пък спечелено от Очи, който извлече максимума от ситуацията, затворен близо до тъч линията. Митков с недобри действия позволява топката да му бъде отнета и Черноморец Балчик може да контратакува отново. Подаване наляво, където е Невес. Топката е продължена. Хубаво центриране. Има ли кой да засече? Отговорът е не. Добра ситуация обаче, която се открива на сметката на гостите. Центрирането дойде от Стефан Митев. Не успя обаче Алекс Наков да засече на далечната града. Добро нападение от ляво на атаката на гостите, а пък ние виждаме, че Алекс Наков и Джейл Невес са разменили позициите си. Проев сега по десния фланг, който завършва с нарушение в полза на домакините. Добри действия на Мартин Стоянов. Не успя Невес да му противодейства, въпреки че претендираше, че е бил ударен. Зад топката Борислав Маринов и Айкут Рамадан. Двама от състезателите в тима на домакините, които могат да измислят нещо интересно. Заучено от тяхна страна. Айкут Рамадан ще центрира. Хубаво подаване! Бе оставен непокрит капитана Асен Георгиев. Той обаче не успя да насочи топката към очертанията на вратата. Изключително добра възможност за домакините и една от по-редките грешки от началото на двубоя в защита, която виждаме от страна на Черноморец Балчик. Тя обаче можеше да бъде наказана сериозно. Виждаме и звездното присъствие по трибуните на стадиона в Драгалевци. Подаване към Мартин Тошев. Той затворен от двама. Успява да се измъкне, но не и да задържи топката в очертанията на терена. Така че удар от вратата. Ще видим в ситуацията. Мартин Тошев с 3 попадения от началото, по-скоро от момента, в който се присъедини на тима на Септември, в началото на пролетния полусезон. Добри действия от Жан-Пьер да Сила, който също е разменил позиции с Борислав Маринов по двата фланга. Виктор Очи. Виктор Очи е изключително важен състезател за халфовата линия на отбора на Септември. Успя да се разпише само веднъж през сезона. Естествено, неговите задължения са коренно различни, но попадението му може да се окаже от изключително значение, защото дойде в един двубой в Пловдив, в гостуване на Марица, който се развиваше изключително трудно за тима на Септември, но в крайна сметка завърши с успех с 2-0. И именно Виктор Очи и бе човекът, който да отключи защитата на Марица. Иначе отбора на Септември в последните си 5 двубоя има един единствен успех в миналия кръг, 2 равенства и 2 поражения. Като
последните 5 домакинства, нещо, което е изключително интересно, донесоха само 3 точки на играчите на Николай Митов, които записаха една победа и 4 поражения. В серия са от 3 поредни загуби като домакин с един единствен отбелязан гол и 6 допуснати. Срещите бяха с Струмска Слава, с Дунав Русе и с Спартак Варна. Видим обаче сега дали няма да има повече поводи за радост за домакинските привърженици. Центриране от страна на Мартин Стоянов, който е блокирано. Ще видим още един ъглов удар за домакините. Статичните положения може да се окажат ключови за тях. Немалко са те на брой, но към момента септемврийци така и не успяват да се възползват от тях. И отново Екут Рамадан зад топката. В средата на първото полувреме домакините получават още една възможност да стигнат до откриващото попадение. Центриране на Екут Рамадан. Отново топка насочена към далечния край на наказателното поле. И ако преди малко Виктор Очи успя по някакъв начин да я запази, то в случая това се оказа непосилна задача за Халфа. Тук е Ели Маркес, който пък обяви, че след края на сезона ще напусне на тима на Черноморец Балчик. Бившият състезател на ЦСКА Черноморе, Локомотив Пловдив, още никак не е малко на брой отбори в българския футбол. Сподели, че вече има някои предложения от други отбори, върху които размишлява и бъдещето му ще стане ясно съвсем скоро, като Ели Маркес добави, че е останал изключително доволен от работата, която е свършил в отбора през втората половина от сезона, като тимът е спечелил 19 точки от 13-те кръга след нова година. И ако се гледат само срещите от тогава насам, то Черноморец Балчик е много по-напред от тази позиция, която се намира в момента. Един от помощниците на Ели Маркес, Казито, със сигурност също ще напусне с своя колега. Все още не е ясно бъдещето на останалите хора от щаба на Черноморец Балчик. Венцислав Желев, още един от хората, които стоят зад добрите резултати в последните двубой. Сега обаче хубаво изглеждащо подаване към Мартин Тошев. Ключова намеса на Ивайло Митчев. А след това има извършено нарушение. Добри действия от страна на централния защитник, който първо успя да спре Тошев, а след това да предотврати и по-сериозна опасност, печелейки си нарушение след действията на Екут Рамадан. Ето тук ключовото посягане. Всъщност след това сигнала дойде за нарушение от страна на Мартин Тошев. Моля да ме извините, Екут Рамадан можеше да се окаже очи в очи с вратаря на гостите, но струва ми се, че решението на главния арбитър в случая бе правилно. Жан-Пьер да Силва спрямо в центъра на терена. Но обаче нарушение отсъдено от Димо Димов. Димитър Шейтанов комбинира с Асен Георгиев. Все още не се е налагало на Шейтанов да се намесва в днешната среща. Не, че ситуациите пред неговия колега на отсрещната врата са кой знае колко много. Да, по-чисти са, но не са такива, които да попадат в очертанията и да изискват намеса от страна на Галин Григоров. Галин Григоров, който стартира в последния двубой с Дунав Русе, запази суха мрежата си, но в края на двубоя бе заменен, за да бъде даден шанс и на
по-млад негов колега под рамката на вратата. Днес обаче той отново стартира от първата минута. Мартин Тошев в положение на засада, именно за това не атакува топката първоначално. Сега обаче тя вече е върната до Григоров и Тошев е готов за своята преса. Нещо, което прави и Айкут Рамадан. Не са безкрайно активни обаче играчите на Николай Митов в опитите си да отнемат топката от противника. И това сякаш дава малко повече свобода на играчите в синьо към момента. Резултатът в двубоя между Марек и Струмска Слава също все още е 0-0, така че към момента нищо не се променя в класирането. Иначе 9 срещи в днешния ден, които да включат в действие всички 18 тима от втора лига. Шампионът Спартак Варна пък води в домакинството си на Спартак Плевен, така че разликата между първия и втория в таблицата може да стане дори още по-сериозна. Към момента 9 точки, поглеждайки към временното класиране, в виртуалното класиране между тима на Спартак Варна и Септември. Ние пък навлизаме в последния, дори по-малко от четвърт час до края на първото полувреме на стадиона в Драгалевци. Все още 0-0 между Септември и Черноморец Балчик. Сблъсък, последен сблъсък за двата отбора през сезона във втора лига. Част от 34-тия кръг в второто ниво на българския футбол. Витко Митков сбърка с подаването и това дава възможност за контратака. Виктор Очи се намеси и пресече, но след това топката попадна в Владислав Георгиев, който се пусна по десния фланг. И още веднъж грешка от страна на Митко Митков. Възможност за Черноморец Балчик. Хубаво разиграване от гостите. Изстрел, който е блокиран. Шанс за добавка. Още една възможност за Черноморец Балчик и топката среща на пречната града. Ситуация, която предостави най-добрата възможност за гостите до момента в двубоя. Те обаче не се възползват от нея. И сега Септември е на ход и може да нанесе удар спрямо съперника. Хубав пробив, търси позиция за изстрел. Жан-Пьер да Силва. Той след това стреля, топката минава над вратата. Добра комбинация между Борислав Маринов и Жан-Пьер да Силва, която произведе завършващ изстрел, но не и точно изпълнение. Още веднъж техничното изпълнение на Жан-Пьер да Силва. То обаче не бе достатъчно точно. И така вече по една греда и за двата отбора, след като Мартин Тошев стреля с глава в напречната греда. Сега Стефан Митев, ако не се лъжа, направи същото. Тук имаше нарушение срещу капитана Асен Георгиев. Именно той сега с дълго подаване търси Мартин Тошев. Не най-добрият контрол от Тошев. Той обаче се бори за топката. И в крайна сметка успява да спечели нарушение, което дава добра възможност за домакините да обстрелват вратата директно. Ето тук опита изигра своята роля. Добрите действия на Мартин Тошев с гръб към вратата му позволиха да запази притежанието. Мартин Тошев започна сезона в Етър. След 18 двубоя в първото ниво и 2 попадения и 1 асистенция. Пристигна в София. Още веднъж пък вие видяхте изстрела в гредата на Стефан Митев. Най-чистата възможност в двубоя за гостите, която за тяхно съжаление обаче не произведе попадение. И сега Борислав Маринов и капитана Асен Георгиев за топката. Именно той ще стреля удари в стената, рикошет, който означава ъглов удар в полза на Септември.
30 години вече Асен Георгиев. Играе своя 5-ти сезон в тима на Септември. Бе части от тима, който през миналия сезон загуби елитния си статут. Центриране. Този път от страна на Мартин Стоянов. По-различно изпълнение, но отново такова, което не донесе добра възможност. Нарушение срещу Жан-Пьер да Силва от страна на Владислав Георгиев. Иначе през миналия сезон Септември бе част от първа лига, както си спомняте добре, уважаеми зрители. Завърши на 15-та позиция обаче. И по този начин след само един сезон в елита се завърна в втора лига. Още една възможност за домакините. Центриране. Топката отново е изчистена. До момента вече почти цяло едно първо полувреме. Отборът на Черноморец Балчик няма абсолютно никакви трудности при статичните положения, така че ще се изисква нещо различно по всичко изглежда от играчите на Николай Митов, за да успеят да стигнат до попадение. Стрел далечно разстояние от страна на Митко Митков. Мощно изпълнение, което донесе болка на футболист на гостите. Или Маркес. Неговите асистенти Венцислав Желев и Казито, както и Стоян Ставрев, който е треньор на вратарите. Арсов към капитана Георгиев, той към Шейтанов. Още едно подаване в предни позиции, което обаче не достига до своя адресат. И възможност за Черноморец Балчик да организира нападение. Виктор Очаи пресече подаването, а пък Георгиев след това изчиства напред. И още веднъж капитана към Тошев. Той продължава към Айкут Рамадан. Ще успее ли играч с номер 10 да запази топката в очертанията? Да, затворен от двама. Има подкрепата и на Борислав Маринов. Комбинира със своя съотборник. Центриране на Маринов. Жан-Пьер да Силва готов да играе с топката. Ключова намеса обаче от страна на Владислав Георгиев означава пореден ъглов удар за тима на домакините. Не съм сигурен колко сериозна вече е бройката на тези ситуации за играчите на Николай Митов. В един момент обаче, ако продължават да не извличат максимума от тях, то може да видим леко разколебаване при подобни ситуации и натрупване на увереност от защитата в синьо. Борислав Маринов с центриране, още веднъж ключова намеса и още веднъж Виктор Очи, човекът, който седи в далечния край на наказателното поле. Ново центриране, Мартин Тошев играе с глава. Не се разбраха тук сякаш Мартин Тошев и Асен Георгиев кой точно да атакува това подаване и играча с номер 9 попречи на своя капитан. Иначе подаването от страна на Мартин Стоянов бе изключително добро. Подкамващо дори. Проблеми сега за играч в синьо, това е Алекс Наков, който може би получи някакво схващане и да видим дали няма да се стигне до принудителна промяна. Справя се на крака Наков. Ще трябва да напусне терена, за да получи медицинската помощ.
се обаче, че ще бъде извършена промяна. Виждаме раздвижване около резервната скамейка на състава от Балчик, така че съвсем скоро ще разберем колко сериозно е състоянието на Алекс Наков. Играта е подновена, пък гостите за момент поне ще бъдат с човек по-малко на терена. Хубав пробив сега. Ще се стигне ли до подаване? Не. Няма и поводи за да бъде отсъдено нарушение в ситуацията. Мартин Тошев след това стреля точно. Прекалено леко обаче. Подхлъзна се играчът с номер 9. А още един път, в който виждаме футболист в синьо да изпитва проблеми. Те дойдоха някъде тук за Йордан Радев. Справи се Иван Арсов в ситуацията. И вече сме в заключителните минути на редовното време на първото полувреме. Резултатът между двата тима продължава да бъде 0-0. А сега проблемите са за Лукас Кардосо. Жан-Пьер да Силва, подканван от своите съотборници да атакува сериозно тази топка. Направи го, но след това сбърка с подаването си. Успя да намери включилия се Мартин Стоянов. Виктор Очи, много свободно пространство за него в центъра на терена. Комбинира с Маринов. Той не успя да намери Екут Рамадан. И отново Жан-Пьер да Силва. При действие на Мартин Стоянов и хубаво центриране. Топката е изчистена. Митко Митков с опит за центриране този път от левия фланг над всички състезатели. И топката ще излезе в странично хвърляне в полза на Черноморец Балчик. Държена топка, която обаче няма да представлява проблеми за състава на домакините. Спокойно се развиват последните минути на първата част, на редовното време на първата част. Със сигурност обаче тима на домакините ще използва всяка една възможност, която се открие на сметката му. Мартин Тошев бе изпреварен от Галин Григоров и не получи възможността да играе с топката. Съртина тя силно напред, нямаше как футболист в синьо да играе с нея. И още веднъж Мартин Стоянов. Жан-Пьер да Силва решава да влиза навътре. Спусна момента за подаването към Екут Рамадан и виждате колко
усложни нападението това действие на Жан-Пьер да Силва. 2 минути пък е минималното добавено време към редовното време на първата част. 2 минути, които стартираха с опит на Септември по левия фланг. Завършил без успех. В крайна сметка завършил и с нарушение в полза на гостите. Добра намеса от страна на Арсов. Същото се отнася и за колегата му в защита. Жан-Пьер да Силва към Стоянов. Той вече в наказателното поле е много ключов шпагат от страна на Йордан Радев. Авантаж от главния арбитър. Възможност за добра атака за Черноморец Балчик. Ключова намеса от страна на Арсов. Иначе се бе впуснал в предни позиции Аджиел Невес. Дай човека на листа. Задължително трябва да... Айде, Кобра, Маки идва. Първа. Сам! Спечелена висока топка. Тук имаше игра с ръка от страна на Виктор Очаи. Всичко изглежда, че първото полувреме ще завърши с възможност пред вратата на Септември. Лукас Кардосо ще изпълнява статичното положение. Лукас Кардосо, който продължава да се държи за главата. Сякаш продължава да има някакви проблеми. Дали обаче ще ги превъзмогне, за да достави добро центриране към своите съотборници. Ето го изпълнението му. Топката все пак е отиграна от Джиел Невес. В този момент чуваме и последния съдийски сигнал на Димо Димов за първото полувреме на сблъсъка между Септември и Черноморец Балчик. Резултатът между двата отбора продължава да бъде 0-0. В последен сблъсък за двата тима през сезона във втора лига. Сблъсък от 34-я кръг, който може да се окаже изключително ключов и ще се окаже ключов за това къде в класирането ще завърши тима на Николай Митов. Дали ще бъде на втората позиция, дали ще бъде на третата, ще разберем след още точно 45 минути игра. Сега се разделяме за кратка пауза, след около четвърт час обратно на стадиона в Драгалевци. Здравейте отново, уважаеми зрители! Завръщаме се в Драгалевци, където ни очаква и второто полувреме на сблъсъка между Септември и Черноморец Балчик. Последен сблъсък за двата отбора през сезона във втора лига. Последен сблъсък, който ще определи и каква ще бъде финалната позиция и на двата тима. Домакините в битка за второто място и директната промоция и завръщането съответно към елита на България, докато Черноморец Балчик вече загубил своя професионален статут. През следващия сезон ще трябва да се състезава в трета лига. Равностойно първо полувреме с може би лек превес за състава на домакините, които създадоха немалко ситуации. Една греда на сметката на Мартин Тошев, една греда и на Стефан Митев от Черноморец Балчик, така че и двата отбора показаха, че могат да създават добри положения. Двамата наставници пък правят по една промяна на почивката. За състава на Септември Кобрат Юнашча отстъпи своята позиция. На негово място се появи Йордан Йорданов. За състава на Черноморец Балчик пък Алекс Наков напусна, а на негово място с номер 19 се появи Иван Томов. Нищо не изглежда да се променя в подхода на двата отбора след смените. Котрамадан с добро подаване. Мартин Тошев се обръща добре и стреля. Ще има лов удар в ситуацията. Добро изпълнение на Мартин Тошев и добра комбинация още веднъж между него и Котрамадан.
Именно играча с номер 10 ще изпълнява ъгловия удар. Късо към Борислав Маринов. Той връща към Айкут Рамадан. Подаване на състезателя на домакините. Виктор Очаи бе на път да запази топката в очертанията, но в крайна сметка не успя да го направи. Резултата между Марек и Струмска Слава в началото на второто полувреме също е 0-0, така че нищо не се променя към момента. Септември на втората позиция с 63 точки. Има на Марек с 2 по-малко на трето място. Айкут Рамадан в наказателното поле, подаване. Мартин Тошев не стига до топката. Жан Пиер да Силва го направи. Продължава да владее изстрел след това. Виктор Очаи също стреля. Изпълнението му бе блокирано, така че никакви проблеми за вратаря на гостите. Се разбраха тук играчите в синьо и подаването не достигна до своя адресат, а Митко Митков без проблеми играе с топката и сега търси диагоналното подаване към Борислав Маринов, само че не успя да намери своя съотборник. Борислав Маринов, както ви споменах, се разписа в миналия кръг за своя тим при победата с 2-0 над Монтана. Интересното около участието на Маринов в миналия двубой бе, че той пристигна около 30 минути преди началния съдийски сигнал, поне по думи на наставника Николай Минтов на стадиона в Монтана, след като трябваше да премине през задължителните матури. Шанс сега за Черноморец Балчик, изстрел, който в крайна сметка завършва от грешната страна на мрежата от гледна точка на гостите. Имаха претенции домакините за засада в случая. Виждаме обаче, че няма такава. Радян Илиев получи великолепна възможност и ако не бе добрата намеса в защита от страна на Иван Арсов, то можеше да се стигне до много сериозни проблеми за Димитър Шейтанов. И все пак и в началото на второто полувреме Черноморец Балчик показва, че ще се бори дори за 3 точки в двубоя. Скардосо ще изпълнява. Ето го и неговото центриране на близката града. Топката е изчистена от Мартин Тошев. Опасността обаче продължава. Шанс за изстрел. Ето го и него. Топката минава покрай вратата. Добро, мощно изпълнение. Иван Томов с първа възможност да остави своя отпечатък върху двубоя. Направи го с хубаво изпълнение, което обаче премина покрай левия страничен стълб. 20 години е Иван Томов. Взе участие в немалко срещи през сезона за своя отбор. Виктор Очаи комбинира с Митко Митков. Иван Арсов към своя капитан Сен Георгиев. Хубаво подаване към Мартин Тошев. Шанс от Септември. Топката е блокирана. И още веднъж добра намеса в защита от страна на гостите. Те постепенно ще започват да придобиват повече увереност, но постепенно и ще бъдат подлагани на все по-сериозен и по-сериозен натиск. Нарушение от страна на Борислав Маринов, отсъдено от Димо Димов. Още веднъж пък ситуацията открива се пред Мартин Тошев. Наско Янков обаче добре проследи движението на централния нападател и с своята ключова намеса предотврати по-сериозна опасност. Николай Митов със сигурност има какво да изисква повече от своите футболисти. Играта е подновена с топка за гостите. Виктор Очаи след това изчиства. Айкут Рамадан готов да притисне съперник, но топката излиза в странично хвърляне.
Жан-Пьер да Силва към Очаи. Той добре намира Борислав Маринов на десния фланг. Опитът на Маринов да се справи с отборник не успя да го направи обаче. И все пак атаката на Септември продължава. Има ли нарушение срещу Екут Рамадан? Отговорът е да. Така че добра възможност за домакините да изпратят топка към наказателното поле. И отново Екут Рамадан и Борислав Маринов зад нея. И през първото полувреме немалко статични положения за състава на Септември. Играчите на Николай Митов обаче не се възползваха от нито едно от тях. И при този опит те не създадоха опасната ситуация. Мартин Стоянов трябва да внимава, притиснат от Радян Илиев. Връща към Шейтанов. Сен Георгиев с хубаво подаване към Борислав Маринов. Той може да набере скорост. Още веднъж обаче спрян от Йордан Радев. Ключова намеса от левия краен бранител на Черноморец Балчик, който през втората част особено не оставя почти никакви шансове на своя съперник. И се справя с опазването на, може би, най-опасния нападател на съперника. Георгиев с подаване към Тошев. Той се опита да свали топката към Екут Рамадан. Неуспешно. Нарушение срещу Асен Георгиев. Споменах ви вече, че Асен Георгиев бе част от тима, който през миналия сезон бе в елита на България. Именно той бе човекът, който се разписа и в вратата на състава на ЦСК в двубоя между двата тима в осмина финалната фаза на надпреварата, където всъщност пътят на Септември приключи през миналия сезон. Така че със сигурност има с какво да запомни кампанията на капитана на Септември. Ще се надява да изживее още подобни мигове през следващия сезон. Няма нарушение срещу Екут Рамадан. Добре отнета топка от Джейл Невес. Черноморец Балчик може да атакува. Подаването е в предни позиции, където е Стефан Митев. Той ще стигне пръв до топката. Арсов срещу него. Добра намеса от централния защитник, но Митев бе на път да си върне притежанието. Извършил е нарушение обаче. Екут Рамадан. Абсолютно всички играчи, с изключение на Димитър Шейтанов, в половината на Черноморец Балчик. Добре подреден отбора на гостите в собствената половина, обаче не дава кой знае колко много свободни пространства на съперника. Митко Митков с центриране. Много разочароващо. Браво, така да върви, браво, айде! Играта е подновена от Григоров. Спечелена висока топка от Арсов. Мартин Тошев обаче не успява да се пребори за втората топка. Жан-Пьер да Силва притиснат в гръб. На път да загуби. Тук вече има нарушение срещу Екут Рамадан и ще видим първия жълт картон. Той ще дойде в 57-та минута. Един двубой, който не е кой знае колко груб. Не виждаме и кой знае колко много нарушения, които да доведат до официално предупреждение. Ето обаче, че сега, след като Ивайло Минчев не се справи
с опазването на Екут Раманан. Ето, заради тези последни действия се стигна до жълтия картон. Не бива да ни изненадва и кой е зад топката. Борислав Маринов и Екут Рамадан. Именно Маринов с изпълнението е такова, каквото се очаква от основния реализатор на домакините. Девет попадения за Борислав Маринов през сезона. Не случайно се появиха информации, които свързват неговото бъдеще в клуба. Заговори се за интерес от страна на Ботев Пловдив, носителя на Купата на България през този сезон. Като до голяма степен бъдещето на Борислав Маринов ще бъде обвързано и с това какво ще се случи с септември след края на кампанията. Визирам това дали тимът на Николай Митов ще успее да се завърне в елита на България. Още един жълт картон Джил Невес го получава за своите действия срещу капитана Георгиев. Закъснели действия поне по първоначален прочит на ситуацията. Не толкова агресивни, но достатъчно, за да принудят Димо Димов да покаже още един жълт картон. Даване към Мартин Тошев. Той овладява на гърди. Успява да задържи топката. Тя стига до Йордан Йорданов. Още наляво за Митко Митков. Много по-добро центриране на Митко Митков в случая. Под топката остава Мартин Тошев. Жан-Пьер Дасилва я връща към наказателното поле. Изстрел с глава. 1-0 за Септември. Ето го попадението, от което се нуждаха играчите на Николай Митов. Той идва в 60-та минута благодарение на резервата Йордан Йорданов. 15 минути бяха нужни за Йордан Йорданов, за да допринесе по начина, по който самия Николай Митов искал от своя състезател, появил се от резервната скамейка. Хубаво центриране на Жан-Пьер Дасилва и в случая Владислав Георгиев позакъсня малко с защитните си действия спрямо Йордан Йорданов, но състезателя на Септември бе оставен прекалено непокрит в наказателното поле. Успя да играе добре с глава, да забие топката, с което допълнително да затрудни намесата на Галин Григоров, който в крайна сметка, струва ми се, игра с нея, но не успя да я изчисти извън очертанията на вратата, естествено, простете. Много по-спокойно ще заиграят, вярвам, домакините след откриващото попадение. Доста по-спокойно ще бъде и за Николай Митов. Ключова намеса от страна на Йордан Радев. И ще видим ъглов удар за тима на Септември, който със сигурност ще потърси бързо второ попадение, с което до голяма степен да реши всичко в срещата. А за да стигнем до последното поражение на тима на Септември в двубой, в който тимът повежда в резултата, трябва да се върнем до 2022 година, трябва да се върнем до моментите на тима в първа лига и едно поражение дошло срещу тима на Лудогорец. Така че и статистиката е на страната на тима на Николай Митов.
Сякаш в тон с настроението, в тон с позитивните емоции за домакините. И слънцето изгря над стадиона в Драгалевци. Все още обаче работата на играчите на Николай Митов не е свършена, защото съм сигурен, че всички в тима на домакините имат желанието да завършат сезона с успех и да не разчитат на евентуален добър развой в двубоя на Марек, както и на това да си тръгнат само с равенство от днешния двубой. Жан-Пьер да Силва се подхлъзна и загуби притежанието на топката. Много бързо обаче това направиха и играчите в синьо. Ще бъде интересно и каква ще е тяхната реакция след допуснатото попадение. През сезона тима на Черноморец Балчик има спечелени едва 12 точки в двубоите си като гост. 3 победи, 3 равенства и 10 поражения. Докато ситуацията с Септември е доста интересна, но за това след малко. Топката отново е в Жан-Пьер да Силва. Мартин Стоянов. Ще назад към своя капитан. Арсов. Добре видя свободното пространство и намира Митко Митков, който ще центрира отново. Жан-Пьер да Силва връща топката. Шанс за Борислав Маринов, който ще успее ли да стреля. Прави го. Мартин Тошев задържа. Лек хаос в наказателното поле, който продължава с центриране на Митко Митков. Шанс за Мартин Тошев, който стреля 2-0 за Септември. Тук някъде сякаш играчите на Николай Митов подпечатват своето участие в FBET Лига през следващия сезон. 2-0 за Септември срещу Черноморец Балчик и в рамките на няколко минути домакините успяват да нанесат решителен удар спрямо своя съперник. Още веднъж как се стигна до ситуацията, подаването на Митко Митков, невъзможността на Екут Рамадан да стреля с глава. Мартин Тошев обаче успя да се ориентира добре, да овладее топката и някъде от границата на вратарското поле да не остави абсолютно никакви шансове на Галин Григоров. При подобна ситуация Стража няма особени шансове, имайки предвид и близкото разстояние. Промяна в тима на Черноморец Балчик. Теодор Тотев се появява на терена, заменяйки Радян Илиев. А по този начин Нели Маркес включва в игра двама от тримата си полеви състезатели. Има засада при подаването към Стефан Митев. През сезон 2021-2022 отбора на Септември стигна до първата позиция във втора лига, за да се изкачи към елита на България. Там престоя не бе кой знае колко дълъг. Сега Септември ще се надява на коренно различно представяне. Защото
имайки предвид развоя на тази среща. Имайки предвид, че резултата между Марек и Струмска Сала продължава да бъде 0-0. То почти сигурно тимът на Септември ще продължи похода си, ще завърши на втората позиция и ще се изкачи с една позиция напред, по-високо по-скоро, с едно стъпало по-високо в българската футболна пирамида. Жан-Пьер да Силва с центриране. Неточно обаче. Сякаш тимът на Черноморец Балчик заслужава поне едно попадение в днешната среща. Дали ще успее да стигне до него? Имаха възможностите гостите. Къде не им достигна шанс, къде просто класата и увереността в тима на Септември каза своята дума. Сен Георгиев с подаване към Айкут Рамадан. Той потърси комбинация с отборник. Това не се случи, но пък след това можеше да изведе по добър начин на Мартин Тошев. И това не стана обаче. И сега гостите контратакуват. Подаването е към Джиел Невес. Той е 1-1 срещу Митко Митков. Комбинира се с Теодор Тотев. Хубаво нападение за Черноморец Балчик. Вече в наказателното поле се развиват действията. Ключова намеса от страна на Иван Арсов и ъглов удар в полза на гостите. Иначе включването от страна на Лукас Кардосо бе добро. Именно Аджил Невес ще центрира. Ето го и неговото подаване. Митко Митков изчиства топката. Тя сега изритана към Жан-Пьер да Силва. Той обаче е надигран и все пак добра възможност за Септември. Подаване към Жан-Пьер да Силва, който има много свободно пространство. Вдясно от себе си разполага с двама съотборници. Не успя обаче да комбинира нито с Мартин Тошев, нито с Борислав Маринов. Добри действия от Митко Митков, обаче, който връща притежанието и показва скоростта си. Ето го и центрирането. То минава над главата на Мартин Тошев и не позволява на Маринов да играе с него. Хубаво подаване към Айкут Рамадан. Мартин Тошев търси позиция за изстрел. Мартин Тошев 3-0 за Септември. Втори гол за състезателят с номер 9. И тимът на Септември успява да свърши своята работа в двубоя. Минута на матча. 3-0 за Септември. Отново гол. Прекалено много без свободното пространство за Мартин Тошев. Виждате двама играчи, дори трима играчи в синьо. И нито един от тях не последва, не проследи движението на Тошев, който получи възможността и от подобна ситуация трудно може да сгреши. А това бе и последното действие на Мартин Тошев в днешния двубой, тъй като той ще бъде заменен от Ивайло Михайлов. Жан-Пьер да Силва също напуска терена, на негово място с номер 20 Николай Дросев. Играта е подновена. Вече при резултат 3-0, 20 минути преди края на двубоя. Преди края на редовното време на срещата, естествено.
Аджиел Невес. Няма ли... По-скоро претенциите бяха за засада на домакините. Няма отсъдена такава. Така че ще има ъглов удар в полза на Черноморец Балчик. Двойна смяна ще има и в състава на гостите. Галин Григоров във втори пореден двубой бива заменен, за да може Кристиян Неделчев да се появи на терена с номер 27. Другата промяна пък включва Стефан Митев, който бива заменен от Петър Иванов. Галин Григоров игра с номер 27 Кристиян Неделчев, а на мястото на номер 11 Стефан Митев. Добра възможност за почти всички футболисти на резервната скамейка за състава на Черноморец Балчик да вземат участие в срещата. Центриране от ъгловия удар. Игра с глава на капитана Наско Янков. Едва на 17 години Кристиян Неделчев, който ще запише около 20 минути в днешната среща. Безценен опит, който той трупа в подобни моменти, подобни мигове. Подобни прибързани решения няма да доведат до успех тима на Черноморец Балчик. Естествено при този резултат, при факта, че тимът вече изпадна, е напълно логично в последните минути да виждаме и повече грешки. А Септември може да потърси дори още голове. Нарушение, което ще означава жълт картон. Теодор Тотев го получава за закъснелите си действия срещу Николай Дросев. Именно Николай Дросев бе човекът, който реализира второто попадение във вратата на Монтана в миналия двубой. И тогава той се появи от резервната скамейка. Отбеляза обаче много важно попадение, което донесе повече спокойствие за тима му. Не само в онзи двубой, а и в днешния, защото евентуална грешна стъпка на Септември можеше да промени сериозно ситуацията. Съдийски сигнал. Ето го изпълнението. Топката е изчистена към момента. И сега гостите могат да контратакуват чрез Лукас Кардосо. Той обаче не успя да размени подавания с Аджиел Невес. Още една промяна и в тима на Септември. Борислав Маринов напуска терена, като на негово място ще се появи Симеон Александров. Безспорно, един от най-важните състезатели за Септември през сезона Борислав Маринов, който остави своя отпечатък и помогна сериозно за постигането на целта за играчите на Николай Митов. Сега време и за Симеон Александров. Който пристигна през сезона в септември под наем от ЦСК, но не записа кой знае колко много срещи. Стартира кампанията в тима на Пирин. През пролетта обаче пристигна в Драгалевци. И от тогава 5 срещи за Симеон Александров. Падане сега в наказателното поле. Претенции от страна на Ивайло Михайлов за евентуално нарушение. Няма отсъдено такова обаче от Димо Димов. Няма отсъдено нарушение срещу Арсов обаче.
Възможно за Черноморец Балчик. Върната топка, изстрел, който минава покрай вратата. Иван Арсов изглежда убеден, че е бил фаулиран от Джейл Невес. Не на такова мнение обаче е съдийската тройка. Да видим още веднъж ситуацията. По-скоро за опасна игра. Тук претендира централния защитник. Може би все пак наистина имаше контакт между двамата. Така или иначе обаче цялата ситуация не повлия по никакъв начин на резултата. Именно Арсов сега с топката. Виктор Очаи. Хубаво извеждащо подаване на Виктор Очаи към Айкут Рамадан. Шанс за центриране. Ето го и него. Топката е изчистена. Тук вече има нарушение. Непозволени действия на Мартин Стоянов. Като много агресивно влезе в тялото на Аджиел Невес. Очертаващата се победа за септември ще бъде под номер 19 за сезона, като по този начин тимът ще събере 65 точки в своя актив и ще завърши на втората позиция във втора лига, покичвайки се с сребърните медали, но и стигайки до заветната цел за връщане в първа лига. Ако Спартак Варна продължи и запази аванса си, който има, като тимът ще завърши на първото място с 72 точки, с 7 повече от 2 септември. Като отбора на Черноморец Балчик вероятно ще остане 16 с 36 точки, с 18 поражения. Ново нападение за домакините. Спрян обаче Николай Дросев. Един сезон за септември, който ще завърши по позитивен начин, по благоприятен начин. Един сезон, в който тима на септември бе в челото на класирането през почти целия ход на сезона. Вземаше и първата позиция, в един момент и отстъпи. Водеше битка с Спартак Варна. Имаше и по-сериозен аванс в крайна сметка. Всичко ще завърши добре. И макар проблемите в края на сезона, тимът ще се класира за F-Bet лига през следващата кампания. Споменахме вече кой е основният реализатор на отбора. Борислав Маринов с 9-те си попадения. И пък виждаме още един жълт картон. В случая той отива на сметката на Мартин Стоянов, който с ръка удари съперник. Сякаш реакцията му показва, че това не бе умишлено, но контактът е на лице. Един сезон, който между другото се разви по много интересен начин. В домакинските си срещи септември записа 27 точки от 16 двубоя, печелейки точно 50% от тях, но записвайки 3 равенства и 5 загуби. Като по този начин тимът е 10-тият най-добър домакин в втора лига. Представянето като гост обаче беше почти безапелационно.
първа позиция в този аспект. 35 точки от 17 двубоя, 10 победи, 5 равенства и едва 2 загуби. Отбелязвайки 25 попадения и инкасирайки едва 13. Като по този начин играчите на Николай Митов разполагат с най-добрата атака в гостувания през сезона, както и с най-добрата защита заедно с тази на Янтра. И макар да виждаме сериозна разлика в представянето в домакинства и в гостувания, в крайна сметка септември ще завърши на втората позиция. Не чак толкова сериозна е разликата, може би, но по-скоро е интересна като явление и леко странна. Когато завършиш сезона, постигайки целта си, когато успееш да спечелиш промоция, всяка една статистика обаче остава в историята, остава на заден план. И идва време за празненствата, но и за момента, в който трябва да направиш така, че да надградиш тима си и да се опиташ да предотвратиш това, което се случи в последния случай, в който септември бе част от елита на България. Още една промяна в тима на домакините. Митко Митков напуска терена. На негово място с номер 15 се появява Георги Динков. А ние вече сме в заключителните 10 минути на редовното време на двубоя. По-малко са дори те до края. Ще видим какво ще е и добавеното време, но от тук нататък можем само единствено да очакваме оформянето на крайния резултат между двата отбора. Рамадан сбърка с подаването. Тук приключва нападението на гостите, които допуснаха сериозен спад в играта си в рамките на около 10 минути, които се оказаха решаващи за днешната среща. Симеон Александров с едно от първите си докосвания до топката бива спрян обаче. Виктор Очи връща топката назад към Димитър Шейтанов. Опит от страна на Черноморец Балчик да се изнесе по-високо по терена. На Септември обаче по никакъв начин не се притеснява от това. Симеон Александров е бил фаулиран.
Кутрамадан не успя да овладее топката, но много бързо връща притежанието за своя отбор. Вижда включването и на съотборник. Шанс за Септември, изстрел, който е мощен, но и неточен. Потърси Николай Дросев попадение във втори пореден двубой. Този път мерника му обаче не бе толкова точен. Изпраща топката в половината на съперника, резервния страж Кристиян Неделчев. Там обаче неговите съотборници изпитват трудности около това да я запазят в свое владение и всъщност я загубиха. Мартин Стоянов с включване бива спрян от Теодор Тотев, който действа и с официално предупреждение на сметката си. Хубава намеса обаче от Халфа. Хубаво разиграване по десния фланг, който през второто полувреме е много активен за Септември, макар откриващото попадение, най-важното сякаш, да дойде от ляво. И все пак Мартин Стоянов комбинира с Айкут Рамадан, който стреля, ударът му минава покрай вратата. Заключителни секунди на редовното време на двубоя. Съвсем скоро разбираме колко ще бъде и минималното добавено време. Всичко обаче е решено. Тимът на Септември ще спечели срещата. Тимът на Септември ще достигне и до втората позиция и ще се класира в FBET Лига през следващия сезон. Ще се завърне в елита на България. Още повече, имайки предвид, че и резултата в другата среща, която е от значение за битката за второ и трето място между Марек и Струмска Слава, е 0-0. Последен съдийски сигнал на двубоя и тимът на Септември узаконява завръщането си в FBET Лига. След като за последно бе част от елита на България на 5 юни 2023 година, сега отново играчите на Николай Митов ще бъдат сред най-добрите. Победа с 3-0 в решителния сблъсък с Черноморец Балчик. Победа дошла след две попадения на Мартин Тошев. Победа, която означава втора позиция в крайното класиране за Септември. Победа, която означава, че през следващия сезон тимът отново ще се бори с най-добрите в България. По какъв начин ще го направи, ще разберем и само времето ще покаже. Едно е сигурно обаче, сега е време за празненства, време е и за всичко, за един добър анализ за всичко случило се през сезона. Сезон, който завършва с успех за отбора на Септември. През следващата кампания тимът отново ще бъде част от елита. За мен Виктор Пенев бе изключително удоволствие да коментирам този двубой за вас. Сега се разделяме с пожелания за всичко най-хубаво и до нови срещи!